който няма такива проблеми, той не знае, че болките са сериозни. И в тазобедрени стави, и в колена. Скованост, нетърпимост. Ако обездвижването пречи на активният и пълноценен живот, е време за промяна. Открий Ставиликс – натурална хранителна добавка с ефективна формула. Ставиликс комбинира силата на 9 внимателно подбрани съставки с една цел – да поддържат нормалното функциониране на твоите стави, хрущяли и сухожилия. Реших да се доверя на Ставиликс. И има огромна разлика. При мен се получи едно успокоение и съм страшно доволна. Ставиликс съдържа протеин от охлюв, който укрепва ставите, подпомага тяхната еластичност и регенерацията на хрущялите. Колагенът и хондроитинът се грижат за хрущялната тъкан, а глюкозаминът и хиалуроновата киселина допринасят за гъвкавостта и добрата хидратация на ставите. Екстрактите от куркума, черен пипер, билката босфелия и витамин С подпомагат възстановителните процеси в тялото. С движение, с подходящ режим на хранене и Ставиликс нещата се получават. Ставиликс се приема само веднъж на ден. Не съдържа ГМО, глутен, подсладители и няма послевкус. Бих препоръчала Ставиликс на всеки, който има някакъв ставен проблем. Хора, не чакайте. Доверете се на Ставиликс. Добрата новина е, че е на достъпна цена. Поръчай лесно Ставиликс още сега, само за 29,90. Погрижи се за своите стави за по-малко от 1 лев на ден. Обади се на 02 405 4544. Възползвай се от отстъпки за членовете на лоялната програма Ностро Клуб. Попитай нашите консултанти и за другите хранителни добавки на Nostro Life. Поръчай онлайн от сайта nostro.bg. Заповядай и във физическите ни магазини.